изключително горд от своето потекло и от това, че е българин. Нека да ви представя сега и моите гости тук в студиото. Както ви казах и преди малко, те са съучредители на Сдружение Велика България. Това са Силвия Николова, доцент доктор Красимир Коев и Патриция Кирилова. Здравейте! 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 Много ни е приятно, когато имаме такива гости в студиото, когато можем да говорим за такава една прекрасна тема, каквато е в момента. А все пак, нека да започнем с Патриция Кирилова. Каква е идеята на това сдружение в контекста на думите, които прочетох? Идеята е да направим нещо, това, което всеки от нас може по-отделно, защото ние сме хора, които са в различни сфери на обществения живот. И всеки със своя потенциал да допринесе до популяризирането на това, и което вие преди малко прочетохте, защото ни е казано преди повече от 10 години от академик Лихачов, а до сега никой не е излязъл публично да говори на тази тема и да каже защо, да даде отговор на някои въпроси, които стоят така или иначе във въздуха. И това е за произхода на българския дух и за мащабите, които той е обхванал на два континента. Със сигурност, може и на повече, но ние поне знаем за Европа и за Азия, за създаването на тази цивилизация, в която живеем в момента. Доцент Коев, можем ли да кажем, че тези неща останаха малко в страни на фона на проблемите, които има България, на фона на това, че станахме част от европейското семейство и именно напомнянето и говоренето на тази тема е важно днес? Най-вече, разбира се, за подрастващите. Да. Историята има голямо значение за всеки народ. И всеки трябва да помни и да пази историята на народа си. Независимо, че ние влезнахме в Европейския съюз, това е от едно голямо значение за България, но голямо значение има опазването на културно-историческото наследство на България. И именно с тази цел ние създадахме нашето сдружение. По този начин да се... Защото има много културни ценности и исторически ценности, които просто се разпиляват и се разхищават. А имаме един пример на наш съсед като Гърция, която яростно пази своето културно-историческо наследство и гърците смело застават и казват: да, ние сме гърци, да, ние сме толкова древен народ. Именно под подобен начин трябва и българите да излизат смело напред и да... Да, именно, защото България има не по-стара култура от гръцката култура, но до сега, може би, тя не е така разпространена и така представена. И има много исторически неща, които просто предстоят да се открият наново. На трето място сме в Европа по исторически паметници на територията на страната. Силвия Николова, основните акценти от дейността на сдружението, върху какво се насочвате? Пряко сме се насочили към опазване на културно-историческото наследство, като тук влизат всички материални и нематериални паметници на културата и на, така и на историческата памет. Като едно от средствата, които използваме, това е вестник Велика България, който издаваме, и той се разпространява безплатно. Нека да го покажа. Да. Благодаря ти, докато разкажеш именно да, нека да го за видят. Ето това издание. Могат да го търсят вашите зрители на, така, на много места, където го разпространяваме, основно чрез наши съмишленици, спомоществователи, хора, които подкрепят идеята. Както виждате, под главата на вестника пише, че това е първия български вестник за подкрепа на българския дух, без политика и без негативни новини. Това е нашата цел и идея. Да подкрепим българския дух, да помогнем българите да намерят отново себе си и да се гордеят с гена, който носят, защото не само ние си го мислим, но и учените доказаха, че в кръвта на българите тече една смесица от древен дух и култура, и ние сме преносители на много генетична информация, която е с, може би, така едни от най-древните корени на съвременната раса и на човечеството. И точно заради това целта ни е да помогнем българите да открият тези факти отново за себе си, да възродят желанието си и гордостта си да бъдат българи. И чрез вестника мисля, че успяваме да достигнем и да им помогнем да си повдигнат духа. А отделно вестника, освен че като хартишен носител, ни го разпространяваме и в електронен вид чрез интернет. Всеки, който желая, може да се абонира. Нека да чуем сега, имаме зрител, доколкото разбираме телефона. Добро утро! Добро утро, господин Колев, и на вашите гости. Добро утро! Аз искам да кажа, че
като най-редовно се обаждам, веднъж една утрен даже без взел да вечета, какво ние губим, когато от великите сили половината България е ограбена от тях и сега, които ние пак сме с тях, когато ние страдаме, защото ние страдаме не само в историческо значение и в тези ценности, които ги имаме, но същевременно и с това, което ние се приплетаваме с земеделие, с всеки други неща. 115 хиляди квадратни километра площ беше отнета и когато съм слушал много пъти по-рано предаването на Никола Григоров Сити Българи заедно, той така говореше, когато влезе в Европейския съюз, това ще бъде пак, ние си го възвърнем това, което и. Това не може да стане, защото за да стане, трябва да имаме хора, които да са умели политици, да може по някакъв си начин да направят така към тези държави, които са длъжници на България. Казвам длъжници, защото те са ни отнели това, което е наше. И веднъж, когато бях извънял, бях го чул Жорж Ганчев, когато се прави добре, това... Добре, благодаря ви. Аз бих искал преди моите гости да ви отговоря, да прочета точно отново думите, с които започнах. И чуждите завоеватели не успяха да победят тази държава на духа. Да, това е показателно. Аз не виждам защо българите така са се насочили да търсят нещо, което е загубено. Българският дух, той няма то как да бъде за духа, загубен. Точно. Той няма как да има граница и да има територия, която е отнета. Той така или иначе стои точно в този параметър, за който говори и Дмитрий Лихачов, а това означава нали, цялата ни земя общо взето. Така че сега да обвиняваме другите няма никакъв смисъл. Историята минава по някаква логика, има си някакъв път. И ние го приемаме това, без никакви забележки. Ако можем нещо да направим, то трябва да е позитивно и да е насочено към така възраждане на този дух. Защото във всички епохи от развитието на човечеството този дух е бил на преден план и той ни е помагал всъщност. Ние сме минали, може би, през най-трудните етапи от развитието на човечеството в този вид, в който сега го познаваме. Между другото, преди няколко месеца един мой колега, бивш от нощен труд Светан Томчев, се подложи точно на такъв генетичен, на такова генетично изследване, което доказа, че неговият корен е тук на Балканите, където се смята, че е началото на нашата цивилизация от 7800 години. Няма, никой може да се премери с това хилядолетие, 7800. И 800 години. Дейността, между другото, на вашето сдружение излиза много извън пределите на територията на България днес. Какви са отзивите, които получавате от българите по целия свят? Ами нормално е, след като нали, отново можем да прочетем към края на предаването думите на Дмитрий Лихачов, нормално е този дух да има търсенето на подобни и себеподобни в целия свят. Аз лично за себе си нямам обяснение как се случи така, че започнаха да ни пишат българи и особено рускоговорящите българи, които са на територията на бившите съветски републики. Знаете, че там живеят повече българи, отколкото тук в нашата държава. И те постоянно търсят контакт с нас. Даже имаме какви идея... Какви са въпросите, които задават? Ами основното е изключителната радост, че най-накрая след може би 100 години така... Забрана да се говори, че има българи там, че има българи във Волжка България, в Украина и Молдова. Сега се разчупиха тези ледове. 20 години след промените, между другото, се разчупиха. И за това има голяма роля и Путин като ръководител на Русия. Защото допусна да се направи и това преброяване, което беше поискано от Организацията на Обединените българи, което скоро ще има и голямо честване и ще обяви истинската година от създаването на България. По-скоро на Велика България, която е в границите на Волжка... На която сме наследници и ни. Която е в Волжка България, всъщност. Сега е Татарстан, Чувашия, Бактирия, там са всички много републики, които са съставители на тази бивша държава на Кобрат Велика България. Така че те ще обявят една годишнина, която е над 5000. Това ще стане на 20 юни тази година. И от тук на там, аз не знам дали Византия и гърците... ще се чувстват много добре, но така или иначе това са факти и няма как да избягаме от фактите в историята. Между другото, именно Велика България, така са наричали византийците, северните си съседи, които сме били ни. Доцент Коев, скоро има и друга интересна годишнина, 250 години от създаването на История Славен Български. Няколко думи да ни разкажете да. И за тази инициатива. Ние знаем и 19 юни е денят на Свети Паисий и преподобни Хилендарски, която е една скорошна дата. Ние по този повод организираме на 5 юни честване на тази годишнина.
едновременно с честване на славянската писменост, на глаголицата и кирилицата в арт студио Жени. И искам да поканя, които имат желание, да дойдат на това представяне. Там ще има представяне на нашето сдружение Велика България, ще има търг на, благотворителен търг на картини. Но искам да кажа, че именно Паисиевата история, която е създадена от преди 250 години, изигра огромна роля за възраждането на българския дух. И оттам фактически тя е в основата след това за развитие на нашето национално освободително движение, въобще за българското възраждане. Паисиевата история, както знаем, Паисий използва два основни източника. Това е на Цезар Барони и Мавро Урбини. Един е италиански кардинал, другия хърватски монах, от които той черпи източници в онзи период. И именно от книгата на Мавро Урбини «Царство на славяните». И всички ние трябва да знаем думите на Паисий, който заявява: не съм учил нито граматика, нито светски науки, но аз написах тази история за простия българин, за овчаря, за урача и за всички тези българи, които обичат България. Най-интересното е, че история славяно-българска, тя се приписва именно от човек на човек. Това е начин в онези времена за разпространение. И така решава и Паисий, че по този начин тя ще се разпространи и ще достигне до сърцето на всеки българин. И има, интересното е, че има 70 000 преписа на история славяно-българска, което това е уникално нещо. И в днешно време няма такива тиражи на книги. Да, точно. И без новите технологии. Да. И тя се приписва от манастир на манастир, от българин на българин. И просто това е нещо уникално, което всеки българин трябва да го помни и знае. Госпожо Николова, Сдружение Велика България връчва и приз Велика България. Няколко думи да ни кажете за него. Сега сте избрали на 5 юни отново. Да. Ще го връчите на шампионът по бокс Кобрат Пулев. Те са две награди. Два приза са. Нека да разясним сега. Добре. На 5 юни, по време на това представяне, за което каза доцент Коев, ще връчим и тези два приза. Единият е за Велик българин и първият му носител ще е Кобрат Пулев. Другият приз е за принос в опазване на културно-историческото наследство и за сега ще запазим в тайна кой ще е първият му приносител, за да можете да имате все пак желание и любопитство да дойдете на място и да видите и да отразите събитието. Като нашата идея по този начин да насърчаваме всички родолюбиви, честни българи да помагат да не се разпилява нашето културно-историческо наследство. Знаете какъв е проблема с иманярите, знаете колко вреди нанасете и колко неща са излезли извън пределите на България. Много артефакти просто са напуснали страната ни без да разберем, че са открити. Затова ние учредихме тази награда, за да можем по този начин да насърчаваме да и даваме добър пример с хора, които са помогнали културно-историческото наследство да остане тук и да бъде популяризирано и да може да го виждат все повече хора, не само българи, но и гости на България и туристи, които посещават нашата страна. Колкото повече такива положителни примери представяме пред обществото, толкова по-добре. Толкова именно по-добре, да. Да се чувстваме още по-сигурни в себе си, да се гордеем, че сме българи. Аз много ви благодаря за това участие. Стискаме палци за всичките инициативи, които сте подели. Още повече българи да успеете да обедините около вашата кауза. Лично аз винаги ще се радвам, ако мога да ви каня с хубави поводи да си говорим на тази тема, нещо, което е изключително важно.